От членовете на клуба на привържениците на Левски София Запад. Организацията е създадена през 1999 година и обединява така наречените крайни привърженици, известни в фенските среди като ултраси. Антон Калчев или Тони е на 33 години. По професия е застрахователен посредник, но от 20 години животът му е свързан с любимият отбор. Миналата година е избран единодушно за лидер на ултрасите. Левски, това е моят живот. Сутрин ставам, вечер си лягам с мисълта за любимия отбор, защото това е нещо, за което заслужава да живееш. Повечето от членовете на София Запад предпочитат да стоят далеч от телевизионните камери и да не разкриват самоличността си. Живеят като голямо семейство. Дните им се въртят около проблемите на Левски. Имат и свой собствен бизнес с 2 магазина, в които предлагат сувенири и специални колекции от дрехи, характерни за членовете на София Запад. Викат ми, че сте говена, а те не знаят, че ние много обичаме говена. Аз не знам те, що се обиждат, като им казвам, че са прасета. И оттам вече ядат дървото. Заради срамната им история, заради срамното им минало, ядат бой. Ще ядат винаги бой. Трудно ми е да разбера толкова силната привързаност към дадено нещо. Аз смятам за абсолютно всичко, не само из отборите, че човек не трябва да бъде краен. Сега Кали ще разбере, че за тези момчета голямото дерби се е превърнало в събитие номер 1 в живота. Като играят Левски с Славия, или с Черноморец, или с Вихрен. В смисъл, същото ли ти усещането, или повече се надъхваш и адреналина, когато играеш? Много на матчите, то е ясно. Затова се казва вешното дерби, защото има по-специален заряд. Какво усещането на стадиона? Не мога да ти го пиша усещането с всеки матч. Всеки матч е различно. Всеки матч ще има следва не първо дерби. Трепериш. Като съдиш треска. Нощта преди дерби, тук да ти кажа, много малко хора спят. Вие наистина сте толкова запалени фенове. Горе-долу това ни е живота вече. Аз този отбор е вашия живот. Да, не съм на 20 години и съм си избрал, това е моят път. За мен и любовта и омразата са много силни чувства. Границата между тях е много малка. И в двата случая се изразява нещо много българско от български поет. Силно да любиш и мразиш. Е заложена идеята Левски и Цеска. Обаче тя ще види с очите си докъде може да стигне фанатизмът на футболните запалянковци. Тук пише... Хулиганс. Не си хулиган, нали? Не съм хулиган. Област синя кръв. Това само моля. Левски? На всички. Ама националисти си са. Това значи ли, че мрази цигани? Мрази циганите, да. Верно. Много, да. Добре, ако някой цигани не пичи е голям фен на Левски, няма ли поне малко да го приемеш? Пребиваме.